Tan ta tan ta da tan ta tan. Как ще казвам здрасти, бе? Е, как да знаят кой съм? Не искам да знам кой съм. Виж, и аз. Аз не искам да съм известен, да виж. Е, така. Обе. Окей, днес ще играме мъва. Ава, не знам. Аз знам само два. 20 варвар, да. Сентинел ли избра? А, да. Не, не знам. Екзекюшн с нас е Марто. И Дани Вог беге. Хелоу! Беги му. Аз гледам на камерата и играя, се чуй. О, бих един на... А, не, не, не съм го бил. Аз убих двама вече. Не види! Кой отгоре, кой Не отгоре? Аз съм види! отгоре. Аз съм отдолу. Да, аз съм от до ло. А Дани е от го ре. Да не ги Ще видя. направим само една игричка, не повече. Всъщност може и две. Даже аз съм по-късно. Ще направим още една игричка, че не ще ми се играе. Вече колко кило имам? О, 4 кило. Минал си ме. Абсолютно. Е, що се Дем, прави? ай, дем. Е. Е, то умре. Бум, бич, Мети, get up минате the грам way. практически днеска. Стигаме, Марто! Мате, развали клипа. Абе, не го е развалил, бе. Спокойно, бе. Спокойно. Hello, ladies. And J. Gentlemen. Бате, що се на двама ми се пада, бе? And G2A. А Марто, ти как се казваш в YouTube? Аз си стрих канала. Това може да го стрият 30 клипа, ама канал не се стрих. Я, те да има медал по нещо, да не повярваш. По футбол. Бате, Марто, те ви снима. Да знаеш, ако още не си разбрал. И? Тук двама ги нацваках. Kings player. Е, сега. Е. Яха. Убихаме за втори път. Пак да. Хора. Хора, вие сте много странни. Същества. Вещества. Вещици. Ти кушаш. Тук мирише, бе. Тук мириш. Тук мириш. Ти имам карташи, са маса ще сложа някъде. О, добре, това не е гръмнат, отколкото да го мириш. Аз стигам на басейна. Бега, бе. Щеше да ми фърля нож, той. Тук се качи. Тук се качи. Не видим. За тебе сякаш съм невидим. Надявам се, че се виждаш. И на мене ли бе? Аз съм пал за малко само да оправя това. Кажи го. Не камерката, това. Другото. Това ми, аз нямам с една камерка, която е 100 там, каквото е. 100 мегапиксела. Може 200 да се направи, има много работа. 100 мегапиксела му без нулите. Да. Аре бе, покажи се бе! Не, надявам се от камерката да се вижда хубаво. Опа. А, можеш ли да заглушиш там? Можеш ли да заглушиш за ма, на един на гощо, на едно място, защото малко така изпусуват. Няма батерия! Заради го. Полтай! Полка скал нямаш ли бе? И батецкай, може да те замести. Имам. Тецкай. А в следващата битка. Битка. Пуш ли се бе? Как заработи с това чудо, бе? Сана, натисни другото, бе. Кое, бе? Пинеш са... бутона ли, бе? Да, ни е много зле понякога. Давай сега. Сега, що настава вътре? Дай за малко. Сега,
мръдни малко. Е, не, мръдни. Ца, не могат да играят. Сапа влезни. А, така. Да, ще се пусна светкавица. Ема се вижда по-хубаво със светкавица. Така ли? Така ли? То за, то за това Дани светъл. Светъл пичага. Тук, тук малко се изложих. Минал си ме. Заради... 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 А, хаштаг Теди най-добър на Солар напишете. Ха-ха-ха. О! Защото аз съм по-добър от Дани на Солар. Иначе е на Солар. Иначе той на газовото е по-добър от мене. Аз като цяло съм по-добър от тебе, ама само на Солар. Е, не съм. Аз Солар не мога да бъде. Теди, това е лично твой лаптоп си. А, кой? Да? Мой лаптоп е. От 4 февруари ми е. Аз помня датата. Фак! Е така много мразя системата. Ама нещо, майте, минах. Не, викаш, че си по-добър от мен на Солар. Абе, сега ще видиш. Играме. Копирайтед, копирайтед. Марто! Копирайтед, спри музиката, бе! Копирайтед, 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 копирайтед. Марто! Копирайтед, копирайтед. Диши ли малко? Спри, много ме дразни. Спри, аз съм музиката, бе! Бум, бич, get off the way! Теди, то клип не стал. Марто го разуми. Абе, става, бе. Пет пъти мина, копирайт. Ще имаш копирайт. Няма. Ще има. Аз, не той като пусна музиката, аз виках копирайт, копирайт, да, да, да. Чува се. Пак, пак е копирайт. Пак ще има. Bitch, get off the way, get off the way. Yes. Ма изпусали. Па, какой стрелава е? Бум, бич, get off the way, get off the way. Но ме трябва да това малкото летящото. Е, то слезе. Фак. Е, то хазарт. Помниш ли го то? Да. Шит. Шит. Фак. Е, това много ме дразни да, да блокнат системата. Да, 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 да. Аре стига приигравал. Пуп. Заболяха ме очите да гледам как ги избивам всички. Ти представяш значи колко много. Оу, а как се взима е тази картечници? На килове. Фак. И на колко килове? Беги, беги, бе. Какво си гледаш из таблета, бе? Да, Даниил Георгиев играе Майнкрафт. Аптойт. Защото няма пари да си я купи от Google Play. Ми даш от на Google Play. Ами от App Store. Ооо! Ама ти мръсна около, мръсна! Мържи! Времето ми свърши! Ама затова ни бият. Ей, са. Не! Няма да ни бият. Няма да го позволим. Няма да го позволим. Няма да го позволим, защото България е велика държава и... И трябва да се докажем все пак с нещо. И това сме ние, TetSkyBG и Дани Влог БГ. Много БГ стана, бе. Много БГ, много БГ. Еми, ние сме българин, да не сме турци. Да.
А и то она беше. А рано един килет. Да бе, да бе, да. Що то ми стане с килет? Аз то ще го кача и какво стане с това? Къде си бе, къде си бе? На мама кереша. Get off the way. Get off the way. Даже не знам текста е глупея. Много умно. Егой, егой, егой. О, последен кил моя. Не, базикам се бе. Между другото аз съм отдолу. По-бил си, по-бър си бил от мен 21 кило, ти си 14. Get off the way, get off the way. Ето бъд. Аз съм първият, той е втори. Не ги нагледайте. А, да пуснем още един гейм, още един гейм. Да, още един гейм. Или пък в другия клип. Още един гейм, защото да не става много дълъг. Да се чуваме вече да се случи този гейм. След малко ще качим още един клип, така че. Окей. Okay. И добре хора, надявам се да ви харесал, лайк, субскрайб там, каквото не искате направете. А, правя се среда си го навредам газа, ако ви харесам. Да. Дани си говори такива неща. И искам само да ви кажа, че аз мисля да... Искам да ти кажа, побързаш малко. Добре, не мисля нищо, защото... Защото не ми се мисля. Нямаш какво мисля. Да. Окей, хора, надявам се да ви хареса клипа и се видим в следващия клип пак на... Call of Duty. Call of Duty, хора. Айде, чао. Аз го измислих. Да, знам.